Евлоги Георгиев Недев е роден на 3 октомври 1819 г. в Карлово. Първоначално започва образованието си в местното училище под ръководството на небезизвестния възрожденски учител Райно Попович. Умира на 5 юли 1897 г. в Букурещ. Христо Георгиев Недев е роден през 1824 г. и е по-малкият от двамата братя. За жалост от 5 деца остават живи само Христо и Евлоги. Подобно на брат си, той започва бизнес. Христо Георгиев умира внезапно на 6 марта 1872 г. в Букурещ. Там се намира гробницата му, в която двамата с брат му спят вечния си сън. През 50-те години на 19 век братята започват даренията си. Считат се за основатели на добродателната дружина, организация на самотните българи, която се поставя за цел освобождение на българските земи от османското иго. Дружината подпомага финансово и организационно революционерите. Центърът на организацията се намира в Букурещ. Евлоги и Христо Георгиеви получили много добро образование за времето си, което повлиява върху техните бъдещи решения и благотворителната им дейност. Той им дава възможност да осъзнаят образователните, културните и социалните проблеми на българското общество. Те разбират, че образованието е ключът към развитието на една нация. Евлоги първоначално започва образованието си в местното училище под ръководството на Райно Попович. Евлоги и Христо Георгиеви са били двама от най-известните български търговци през 19 век. Тяхното богатство е резултат от родолюбието и умението да се възползват от икономическите възможности в дните си. Първите стъпки в бизнеса братята правят в родния си град Карлово, а по-късно се преместват в Галата. Там те се присъединяват към семейния бизнес на майка си, свързан с търговия на ориз. Братята са търгували с разнообразни стоки, сред които земеделски продукти, ориз, зърна, текстил, пластове, платове, дрежки, метали, желязо, кожи, розово масло, подправки, кафе и ром. Какво мотивира Евлоги и Христо Георгиеви да дадат толкова голяма част от богатството си? Патриотизъм и любов към родината. Братята са били дълбоко привързани към България и са виждали нуждата от развитие и модернизация на страната. Те са вярвали, че образованието е ключът на напредъка и са искали да осигурят на българите